Орехчето. Приказка от Ран Босилек. Веднъж орелът попаднал във въжена примка. Събрали се всички птици на съвет. Трябвало да измислят как да помогнат на своя цар. Станал дивия петел и рекал: за да освободим нашия цар, трябва да намажем с кал въжето. От калта въжето ще изгние и царят лесно ще го скъса. Замислили се всички птици. Орехчето излязло напред и рекло: какво думаш, Петльо? Докато изгние въжето, и нашият цар ще се прости с живота си. Друго нещо трябва да направим, за да му помогнем. Всяка от събраните тук птици да клъвне по няколко пъти въжето и то ще се прекъсне. С дружни сили ще освободим нашия цар. Прието, прието! Това се казва умен съвет, развикали се птиците. Почнали една по една да кълват въжето. От кълването то се разнищило и най-после се прекъснало. Освободил се орелът и рекал: да си живо, орехче! Ти си най-умната птица от всички. От сега нататък ще бъдеш мой първи съветник. От тогава до ден днешен орехчето минава за най-умната от всички птици. Дори той е предсказвач на времето. Яви ли се зиме през големите студове, то ни известява, че скоро ще настъпят топли дни. Видим ли го лете в големи горещини, това показва, че ще настъпи хладно време. А дивият петел, като видял колко глупаво посъветвал птиците, засрамил се, зачервил се и до ден днешен има червени петна около очите си.